Днес сме се събрали, за да отбележим 100 годишнината. Правим най-различни мероприятия, за да почетем тези 1,5 милиона, които са загинали, те са били християни. И това е било причината 1,5 милиона души, деца, жени, старци, мъже. Как можем да наречем едно такова деяние? Според мен има само една дума, с която може да бъде обозначено едно такова зверство. И тази дума, която е още... Ние 100 години помним. Помним тези, които са били водени към смъртта. Помним тези, които са били събирани, заточвани, прекарвани през пустинята Дер Зор. Плакати е не само, че ние помним, но ние вече изискваме уважението, изискваме паметта, изискваме това, което е сторено, да бъде признато, защото искам също да изразя едно свое лично мнение, че има разлика между понятията, които се употребяват. Изтребление не е синоним на думата геноцид. И затова изобщо не е подходяща формулировката. Սիրելի ժողովուրդ, կցանկանամ բոլորը բարձրաձայն հայրմելը ասեք իմ հետ միասին։ Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս ամեն հայր մեր, որ ինես ես Սուրբ Եղիցի անուն քո, եկես է արքայություն քո,
եղիցին կամքով, որպես երկինես և երկրի, հսած մեր անապազոր, տուր մեզ այսօր, և թող մեզ վարտիս մեր, Tjanus deragat zukengal vorme. Օրնություն պար, որ և որ թվոյ, որ թույն սրկո այժմ և միշև յանս, Քանզի և բանտարկվածները կարեկից եղաք և ձեր ունեցվածքի ապշտակությունը ուրախությամբ ընդունեցիք, քանի որ գիտեիք, թե ձեզ համար լավագույն հարստություն ունեք երկնքում, որ այն միշտ մնում է։ Արդ մի կորեցեք ձեր վստահությունը, որի մեջ մեծ Ալելույա, ալելույա, անցածնենք ընդուր և անջոր, և աներս մեզի հանջեք։ Կամ և առնում ձեզի առիս, զիհուր ես իցև և դուք հանդիցեք, և ուր և թամգիցեք, և ես ճանապարհ դիտել, ասեց նա Հիսուս, ես եմ ճանապարհն և ճշմարտությունն և կյանք։ Ճգնավորած, ուսանած մի անձած և երկնային տուրը, վստահություն որ մեզ նրանց պիտի արձանագրենք, որ նրանց այս նպատակը ֆիզիկապես մեզ բնաջնջել չհաջողվեց։ Хиляди училища бяха затворени, стотици църкви бяха разрушени, безмилостно убивани нашите мъже, духовници и интелектуалци. Գաղթօջախները, որտեղ որ ապրում ենք, պիտի զարգացնենք մեր հայկական համայնքները, որովհետև հզորանալով է, որ միայն կարող ենք մեր արդար պահանջին տերը կանգնել։ Թող Աստված օրհնի ամենքս և ուժ ու կարողություն և սրբերի բարեխոսությունը բոլորիս հետ լինի, այժմ և միշտ և ավիտյանս ավիտենից։ По-важно за нас е днес да помним. И както каза Карен, паметта за нас и за нас, нашите деца е най-важна. Ние сме длъжни не само да помним, но и да изявим и да правим всичко възможно то да не се случва за напред. Ето това виждам смисъл на подобни събития. Паметта, скъпи приятели, е нещо, за което трябва да се борим. Благодаря ви. Благодаря ви. Моля, заповядайте. Виждам госпожа Проданова, господин Недев, господин Христов и заместник кметовете на районите.
От Генералното консулство на Руската федерация също виждате представители, на които благодаря, че присъстват. Господин Гоцанов. Негово високо преосвещенство Варненски и Великопреславски митрополит Йоан. От Общоарменски благотворителен съюз Паре Кварцаган.
Отново се събираме пред паметника за геноцида над арменския народ. Вече 100 години да отбележим този геноцид, който е извършен над арменския народ. Сега ще дам думата на Невседски Тикян. Мили приятели, отново сме тук
Заедно отново сме дошли тук, за да покажем на целия свят и най-вече на извършителя. Но тази година ние сме настроени по-различно. Днес сме тук не да скърбим, а да подновим нашия опит. Нашата победа над смъртта. Целият свят днес застава до арменския народ, защото ние показахме, че сме достойни последователи на нашия Господ. Продължи своя път през Голгота, през кръста и стигна до Възкресението. Днес много световни лидери заявиха следното. 24 април за нас повече е ден за възкресение, победа и борба, отколкото траурен вечер. Бихме искали днес да благодарим. Предпочетоха да са част от цивилизования свят и да следят и да споделят с нас нашата болка, вместо за жълти стотинки да подмазват нас вяра. От това място бихме искали да благодарим всички онези милиони братя и сестри българи, които въпреки на официалната позор. Заключение. Бихме искали пред паметта на нашите предци да подновим нашия обет. Ще водим до край нашата борба до пълното възтържествуване на справедливостта. Бог да благослови. Истината е по-силна от политическата конюнктура. Истината е по-силна от историческите фалшификации. Истината е по-силна. Измина един век от време, без да бъде поета вината за него. Измина един век, без светът да забрави. Измина един век, но потомците на избитите арменци са живи и помнят човешките права. Почитащия свободата и демокрацията няма да допусне да бъдат забравени събитията от 1915 година, когато бяха изтребени, депортирани и унищожени. И забравка. Ан Моранал. Логото на 100 години от геноцида над арменците. Какво е кодирано от това цвете? В средните векове незабравката е била малко зрънце, символизира мрачното минало на един велик, древен и страдал народ. Жълтото кръгче, това е светлината на и свети. Каква е тази наша съдба? Столетия наред да спираме с гърдите си ятаганите, за да живеят спокойно в други народи. Те да строят замъци и те да създават висше изкуство. Кой ще ни отговори, брате българи и брате арменци? Кой ще ни отговори къде е бил Създателят? Къде е бил Бог? Правиме, че когато преди... От името на кмета на община Варна, трябва да се замести кмета на община Тодор Иванов. По време на най-черните дни на Османската империя започва трагедия, която бележи началото на известния арменски геноцид. Народът на Армения беше принуден да гладува, беше измъчван и с градския съвет на БСП. Арменските къщи бяха изтъпени. Докато жените бяха изнасилвани и изтезавани, децата бяха отвличани и продавани, мъжете бяха убивани пред очите им. Дори цели семейства бяха заличени. Те бяха обвинявани и осъждани на смърт. От Общински съвет Варна, да се наричат християни. Тяхното единствено престъпление беше вярата им в Христос,
който умря да изкупи човешките духове. През 1915 милиона и половина арменци бяха безжалостно изгнани, защото не се отказаха от вярата си в Христос. Ненаказани и невъзпряни в изтребването на арменския народ, тези виновнички за геноцида в Народно-Кметско Емил Радев от Европейския парламент. Армейска революционна федерация Ташанскъм.